Домът на моряка е в старата част на град Варна. През годините е посрещал гости от почти всички континенти. Впечатлявал ги е със своеобразния си уют, почерпан от архитектурата на българското възраждане. Още с влизането в сградата, погледът попада върху медната пластика на ветрохода Калиакра. Тук са се провеждали кръгли маси, изложби, конкурси. Сега се стопанисва от държавно предприятие Пристанищна инфраструктура. Тук на това място е имала една малка къщичка, както навсякъде в гръцката махала. И тя се явява втори градски имот на наш капитан, Кара капитан. Той е легенда в Търговския флот, Андрей Жеков. И по тогавашното законодателство е подлежал на отчуждаване. През това време Параходство БМФ, ръководството на Параходство БМФ, търси място, където да изгради на моряка. И тогава капитан Андрей Жеков казва: Барба, дай ще направим едно дарение. Мястото е прекрасно. Сега тук се закрива с тия новите сгради, но от тези прозорци се виждаше морето. Параходство БМФ откупува от общината 3 апартамента и обезвъзмездява собствениците на къщичката. Земята също е собственост на принципала, на Министерството на транспорта. Къщичката е съборена, оставена е само една стена, външната, за да бъде като реконструкция. И къщата е изградена от бригади, строителни бригади на Института по паметниците на културата. Както се изграждат възрожденските къщи. Тук, в тая сграда, няма нито една излята плочка. Всичко е на градорет. Виждате, навсякъде са така наречените каратавани. И дървото не се запечатва с лак. Защото ако се запечата с лак, то не може да диша. И ако го хвани дървоят, трябва бързо да бъде подменено, например. А лентата на дома на моряка е прерязана в началото на месец август, по време на честване на Седмица на морето, 1979 година. Аз поех дома на моряка месец януари 1984 година. Дома на моряка беше на подчинение на тогавашния партиен комитет и изпълняваше ролята на своеобразен дом на културата. И едновременно с това беше един изнесен офис за преговорна дейност на параходството БМФ. Тук са сключени най-успешните сделки на параходството, тъй като обикновен офис няма да впечатли така нашите партньори, колкото тази невероятна къща. Щом като една компания може да си позволи да поддържа такъв офис, значи тя е в цветучно състояние. Поддръжката на дома на моряка наистина изисква много средства и внимание. Иначе щитите ще бъдат големи. Също така трябва и да се отоплява. Близо е до морето, влагата също е много опасна. Ако не се отоплява къщата, имаш един период и се започна отдолу от най-низкото помещение – барчето. Любимото помещение на моряците, защото те имаха право да идват и да се почерпят, и да си поговорят, да се разкажат как е минал рейса. Там вече беше започнала да хваща мухала целия обков. Сградата се иска много хубава поддръжка. И външна, разбира се. Улуци огромни има. Покрива е изключително голям, много разлят, много тежък. Следват редица любопитни, интересни истории и срещи, за които хората, поддържали дома на моряка във Варна, още си спомнят. Сега си спомням от Саудитска Арабия. Имаше една делегация и тъй като целият екип бяхме жени, изискването на нашите партньори беше никаква жена. Всички жени вън. И тогава от корабите дойдоха камариери, които обслужваха делегацията и трябваше да им осигурим тук
и килимчета в определения час, когато те трябваше да се молят. Другата интересна делегация беше японска, когато параходството трябваше да закупи първия химикаловоз. Дойдоха трима. Трябваше да се купи един кораб и те трябваше да останат 4 дена. Но нещата тръгнаха явно добре и вместо 4 дена те останаха 2 седмици и вместо един химикаловоз купихме 3. 8 часа и половина бяхме заедно. Долу имаме така нареченото барче. И там се правиха сандвич. Тогава бях приютила една котка. Японците бяха толкова впечатлени, а тя си ходеше навсякъде. Това животинче създаде един такъв много приятен контакт с японците. С японците бяха винаги с поклон и ние се научихме да се покланяме. Пластиката на ветрохода Калиакра се появява на един по-късен етап от историята на Дома на моряка. Идеята, мога съвсем така откровенно да кажа, за този кораб е моя. Имахме един прекрасен майстор на кова на мед, който е моряк, ролеви, Методи Жабов се казваше. И той направи много картини. А иначе, когато аз поех Дома на моряка, залата и къщата беше обзаведена по соцстил. Тук е една голяма библиотека, а тук по средата на залата имаше една голяма четвъртита маса с огромна зелена сукно покривка и като в кашон се чувстваш. И тогава, когато започнахме вече промените, бях видяла веднъж в един телевизионен репортаж такава маса. За първи път видях. В средата с такова пространство и вътре цветя. И когато параходство БМФ през 1992 година, 100 годишнината на параходството, тогава преоборудвахме, направихме, както я виждате така, залата. И тогава извиках Методи Жабов, осигурихме метала. Много е скъп метал. Направиха Калиакра по точните снимки на кораба, чертежи по-точно. А това е носовата част. И това е оригинал. Скулптора, който е спечелил, за да изготви тази носова част, която стои и сега на Калиакра. Това е женската глава. Новините бързо се разнасят из флота, като е разбрал, че има такова корабче, дойде и го монтира. Тук това е оригинал. Това е почти невъзможно да се направи. Да се огъни така тази дебела ламарина, да се даде вятъра в ветрилата, е невероятно майсторство. Изключително. Така че се гордеем с този кораб. Гуля се гордее и с всеки един ден, който изкарала тук в Дома на моряка във Варна. И след като се пенсионира след близо 36 години в това прекрасно място, нещо отново я влече и тя продължава да идва в града, за да отвори вратата и да прекрачи прага на емблематичната сграда. Знаете ли, сънуваме. Сънуваме, все още сънуваме. Най-хубавите ми години минаха тук. Днес живописната сграда на Дома на моряка се е превърнала в един от символите на Варна и то не само заради своята 43 годишна история. Малцина обаче знаят, че в така споменаваното барче има зазидена бутилка с послание към бъдещите поколения. Може би по точно този начин и любопитните морски истории ще стигнат до тях. Ще се понесат на платната на корабите в открити води, съпроводени само от писъка на гларусите.